Добре. И общо взето, понеже имаме и клиенти от чужбина, нали, аз поддържам италиански и френски блог, клипчетата са им плюс. Все пак едно е снимките, едно са когато видят, нали, една разходка из апартамент, когато видят какво и да рече. Да. Защото едно са квадратите описани, едно са всъщност... Едно е визията. Като един скосен апартамент. Скосен? Да. Така. И са писани 60 квадрата. Откъде си ги взели? От съседите някакво? Реално апартаментът беше 42. Реално усещането му. Да. Нали, защото все пак чистата жилищна площ е като цял стените. Нали. Там между другото ще строят Kaufland и сигурно няма нищо да застроят. Цяло ще си остана така. Аз съм си от квартал, така или иначе. В този Kaufland го правиха от колко време вече. Да. Ама не, ще го довършат. Поне до края на годината, сигурно ще го... Тези работят... 24 часа. Абсолютно. И въпреки всичко е много тихо. Въпреки машините. Хубава изолация, всичко е направено, но все пак се вижда. Така че... Кокетна стаечка. Не разбирам го малки, че го е яден. Хубаво синьо, морско. Да. Най-много яден се разобеде да кажа. Стигаме по Винаги ще може да се направи един апартамент, който е по-добър. Да. Винаги. Така и завършваме с WC-то, да. Так. Да не се хваме пак. Завършваме с един облик на целия хол.